Колеги, извинявам се, ако община Кресна се спирачка за получаване на европейски средства от другите общини. Но аз като кмет на общината, значи първото, което е и общинските съветници, които са взели това решение, излизат от базата на средна работна заплата на община Кресна от 450 лева. 65% от хората в Кресна взимат минималната работна заплата. Питам аз как ще понесат увеличение от 3 пъти увеличение на водата, при положение, че в Кресна в момента е 39 стотинки. И 10 стотинки канализация с средно 50 стотинки. Да, няма какво ме уважават. Аз знам какво е ВиК асоциация. И министър Павлова каза, че ако не влезем в тази асоциация, няма да има финансиране на сектора. Но вашите представители, където бяха на срещата, също чуха мнението на хората. Значи имаше над 200 човека в залата, работно време, 3 часа след обед. Нито един гражданин не изрази мнение, че трябва да се присъединява в тази асоциация. Нито един. Значи Кресна темата е много болна. Значи по-лесно е и при Гоци, по-лесно е смислив, по-лесно е в Петрич, където водата беше изкъпа. Значи при нас ефтината цена, ниският социален статус на хората, ниските работни заплати. Знаете, след 3-4-5 години ще бъде премахната и магистралата. Над 50% от доходите, които влизат в община Кресна, са точно този главен път Е79. С увеличаването на водата, с махането на главен път Е79, значи ние обезлюдяваме цел един район. И Кресна и Струмяни ще бъдат обезлюдени. Давам гаранция, ще говорим след 5 години, след 10 години. Не съм излезал аз с решение, както ме обвиняват някои хора, че аз съм отдел там хората да стъчкуват или плакати да дадат. Нашия водопровод е направен на доброволни начала, с лични средства от гражданите. Не е направен от държавата. И тази тема за ВиК сектора е много наболяла. Много наболяла. 13 общински съветника, един гласува за присъединяване. Председател на ГЕРБ. Какви са му мотивите, не знам. Явно чисто политически. Значи ние не политизираме нещата. Другите 3 общински съветници на ГЕРБ въздържали се, другите 2 на групата на бившия кмет също въздържали се. Вашите представители могат да потвърдят. Михайлов, правите среща Лиляна Павлова, аз съм наясно. След среща с областния управител, всички общински съветници поеха ангажимент, че ще разговарят с техните избиратели. Аз не мога да кажа, Иване, ти гласувай за, ти гласувай против. Това е от мен. Трябва да са необходими 12 милиарда. Значи, доколкото сме запознати, всички 2 милиарда и половина ще се отпуснат средства от Европейския съюз. Чисто математически, колко общини ще бъдат облагодетелствани от тези средства? Първото, което е. Значи, това е несериозен въпрос, да? Или несериозен мой отговор? Окей. Всеки си има мнение. Аз ви гарантирам, че до Кресна и до Струмяни няма да достигнат парите болници. Тези 80 или 100 милиона за нашата област, само за Благоевград няма стигнат. И аз не съм виновен. Кой е решил, че трябва да влизат всички общини, за да има асоциация? Аз мисля, че това не е верно. Дори 1, 2 и 3 общини да не влезат в тази асоциация, пак може да се кандидатства по проект. Това според мен е пълна манипулация. Второто, господин Кутев, нямаме проблем с водата. Пиеме най-ефтината, най-хубавата вода. Нямаме режим, даже имаме излишък. В момента Кресна се задоволява с 50 литра в секунда,